идва, Лиза? Е тук някъде. Under the bed. Е тук долу погледни. Служи го. Да, служи го. See, that's what you get to do tomorrow. Kelson, you get to go Easter egg hunting. Къде има други? Още има, Лиза, къде има още яйца? Да търсим още яйца. А познай кой ни намери 3 яйца. Е, онова момченце, нищо, остави го. Браво! Anyway. She's supposed to be looking for them. Thank you. Добре. Има едно е там. Добре. Лиза, ела да отидем да видим къде още има едно. Жоро казва им още. Те ги намират наистина. Лиза! Е тук майма едно. Е тук. А познай кой ги намира сега. Ето, Лиза. Ела да видим ей там. Те го намери вече. Ето. Лиза има competition. И бати май знае къде има още едно. Къде има още едно? Къде има още? Търси. Някъде тук майма. Някъде тук, Лиза. Къде? Търси, Лиза. Айде да видим. Някъде тук има още. Айде сега, бати ще го скрие някъде отгоре, добре? Лиза да не гледа, иначе няма да бъде честно. Лиза да трябва да не гледа. Лиза, ела, ние ще се качим от друго място. Искаш ли от друго място да се качим, а ние сте? Оттам по стълбите. Ела да се качим оттам по стълбите. Има едни стълби на друго място. Ела да се качим по стълбите.